До 2025 година е удължен срокът за изпълнението на стратегиите на местните инициативни групи. Те са 64 на брой на територията на страната. През новия програмен период се очаква да станат над 80. По стратегическия план, в който влиза програмата за развитие на селските райони, ще бъдат заделени 560 милиона лева. Общият бюджет за финансиране на подхода, водено от общностите местно развитие, заедно с другите 4 оперативни програми, ще бъде около 850-900 милиона лева. Какъв е фокусът на някои от стратегиите, чуйте. За следващия програмен период местна инициативна група Елхово Болярово ще насочи усилия към осигуряване на наистина интегрирано развитие на територията, чрез включване на многофондово финансиране за нашата стратегия. Вероятно, тъй като в момента се изясняват правилата и възможностите, вероятно ще насочим внимание както за финансиране чрез програмата насочена към селските райони, така и за развитие на човешките ресурси, за подпомагане на иновациите в бизнеса и за развитие на по-добро образование на нашата територия. Микроутракан Сливо поле е така наистина млада, но така искаща да остави нещо след себе си неправителствена организация. Замисъла на местните инициативни групи е популяризиране на местни марки, местни продукти. Това, което не може да се види в друг регион. Изпълнението на стратегията Микроутракан Сливо поле, основната цел или специфичните цели, които са там, са свързани с културното наследство, с промотирането на територията. И в този така аспект допълваме, че вече имаме няколко изпълнени проекта, които ще покажат не само народното творчество, но ще се съобразят и с културните забележителности, защото знаем, че за да обичаш родината, ти трябва да я познаваш и трябва да я познаваш от още така доста ранна възраст, за да можеш да я популяризираш и не само в нашата страна. Хубаво е да знаем, че родния край винаги е бил богатство и ще остане такъв. Важно е да казваме, че младите хора наистина успяват и извън България, но когато си дойдат тук, защото се срещаме и с такива, виждат убедеността, че тук им е най-добре, тук имат повече ентусиазъм и тук имат повече воля да разгърнат своите мечти и своите желания, за да ги реализират.